Истинска скандинавска зимна каравана Солифер. Истинска реална възможност да живеете в караваната си и през зимата. Нов внос с документи за регистрация. 5 метра и 50, парно отопление примус. Бойлер за топла вода, баня и тоалетна. Предната част се пере. Масата се сгъва, спокойно става на двойно легло. Срещу вратата е хладилника. Ох, слънцето много блести. Парното управление, на ток, управление на газ. Тук е кухненския плот. В задната част е спалня. Там по краищата има отдушници за зимата, да може да влиза въздух. Штори комарници навсякъде, а зад тези прегради върват серпантини и парното отоплява тихо и сигурно цялата каравана. Също така ето тук в гардероба, отдолу също минава серпентината на парното. Мокро помещение с химическа тоалетна, има и топла вода. Цената, на която я предлагаме, е Цената, на която я предлагаме, е 9900. Заповядайте на паркинга ни и я отмъквайте.